The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Здравейте, аз съм Мари Никол и вие гледате телевизия The Voice на живо. С Дара Екимова се намираме на най-горещата точка в България в момента. Здравей, Дара! Как се чувстваш? Как си? Здравей, чувствам се страхотно. Нямам търпение да изляза на сцената, обаче си пази енергията сега. Наистина е най-горещата точка, според мен, в момента. Добре, защото всички ние сме супер горещи, не с друго. Точно така. Добре, вълнуваш се, това е ясно. Какво ще чуем тази вечер? Тази вечер ще чуете война, бягам, сагапал и последен дъх. Нямам търпение, подгответе си силите, защото трябва да крещите с пълно гърло. И така, наистина много-много се вълнувам. Бургас ми е много любим, така че нямам търпение да се кача на сцената на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Концерт номер 2, Бургас. Аз ти пожелавам успех и те оставям да отидеш да направиш своя саундчек. И очакваме ви просто в 20 часа. Заповядайте тук, Морска гара, Бургас. The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour.